Дай, Мите. Ставай горе. Газ сега. Давай. Давай. Точно така. Давай. Давай. Силно. Браво, добре. Продължай. И с другия крак искам да риташ. Хайде пак долу. Давай. Още една серия искам да изкараш това. Давай. Хайде пак. Ставаме горе. Атака. Давай, няма спираш. Браво, Митак. Давай, ръцете по-високо. Натискай. Ритай по-високо. Точно така. Давай пак.